your motherfucking hands up. Ето поздравители на YouTube, аз съм Спазър и днес е много приятен мап, който е правен от човека, на който съм фен. Знаки Пруц! Какъв мап? Джъмпа на баба Мърте! О, да. Който е абсолютно бебешки. Вчера играх с... Тук съм си чихна между другото малко. Една голяма работа. Това не е такъв проблем, че имам хел. И нека сега да ви минем това набързо. Да видите, че ако фейлна направя, ще са гръмна ако фейлна. Вижте колко е малък. Фак! Майкъл фейлнах! Дайте ми пушка се гръмна. Не, шегувам се. Знака е направил доста грешки. Има тук някои чекпоинтове. О, да. Ай, фак, yes! Щях да фейлна на ОМГ. Как се качих на това. Тук е impossible. Фак! О, да. Така, виждате. Какво правите, бе? Аз нямам между Имаме другото. клип. И почти минах. Почти минах този джъмп, който... Ще ви викам лъжци. Що? Фак! Казал на Пепи Алекс. Да дам лаптопа му, Алекс. Не казах на лаптопите. Да, и на неговия. И на моя, и на всички. Това не е толкова, често казвам. Аз просто Сериоз, брат, намеквам. сериоз! Ей, без хейто просто намеквам, че лаптопите не са за игра, а са за работа. Аз съм преди играл много лаптопи и съм имал. Аз Аз на ние с комби. Боян сме прецаквали. Да, гледам профила на YouTube. Мале, и на последното фейлнах. Омага! Ей, си готна дъвката! Омага, що Петю не се е абонирал с мене. Не знам, направо абонирал се. Ей, вижте Не ми се двата абонирал. клипа. Вижте ми двата клипа в обща предизвикателство и Channel 3 ми. Вижте ги, моля ви. Имам фен. Кой, Алекс ли е? Вижте го. Кой клип? И двата клипа. Не, коментирало е даже. Да, му освен той е на Too Legit, където рекламирам. За кой? Тулечета запална. Шампион Про. Какъв е Абе, тя? се познавам ти и ти гледам, не се ли гали и му напиши предизвикателство. Бати пича. Къс аз чух батия бича. Деш ми е написал Сорилет. Това съм... Омага. Може да срещнеш хейтери, но аз съм ти фен и качвай повече. Да, верно. О, това на баш, че е някакъв от нашите приятели не. Не знам, ама... Как то се пише? Ето тук, що ми И излезе. някой ти е ето. дизлайкнал клипа на Channel Trailer. Знам, някой му е лайкнал, сигурно да, чемпион. Оля. Той не е бах, той е някакъв бахти. Ей, сега заради него ще кача влог. Маля, те стенали ги обрах от тях. Обрави физиономата си скриваната уста. Може аз сме... Да, и този клип, ако ще си мислихте, че ще е 2 минути и филнах така гадно, не знам сега пък защо не може да го мина Ти направо. какво играеш? Джъмпа на баба Марта. Ба си мърши. Но той е лесен. Аз до някъде сега не знам какво ми става. Вчера от втория път го мина. Първия път го фейлнах по момент. Знака Алекс. Виждай знака, бе. Не съм го казвал. Така те искам. Аз се сетих това да го джъмпна. Фак! Фак! Майка ти деба! Така с команда няма. Аз през цялото време ви слушах, това да говорите, просто бях заглушил нарочно да видя как е без мене. Той е пас.
А тогава, що такова? Що по време на клипа се добави чак. Не знам, що верно век отишъл некъде тогава. Просто то точно тогава се добавя. Аз като абсолютен малумник фейлвам. Ей, бе, пути закон, не си имаш с нас, да си имаш сам. Аз съм забелязал, че много хора, не знам защо, за да имат сами. Аз искам да продължа на поредица, къде почнах с Herobrine, ма не знам с кой. С мен! С мен бе. Ей, Не ми пука. ето сега се колебая с кой. Ако стигам с един, той ще разбере някак си ще се сърди. Да, вярно. Ивчо, това си ти, да знаеш. Това ти Но ти нали ти също. Не, бе, вие се тая. Той Криси се Мистер Блейз! О, мага, той има канал 6 абоната. О, мага. Той снима Бе, някакво се паднало. Първо той играе да без бе. Коша! Не, Коша ми се Майнкрафт. преджампа! Аз кефете се, аз имам 3 клипа, да ще имам някакъв официален фен, който е гледам. И ще го... Мейт! Буй! Знака проц! Така. И това е за клипа минах. И вчера той играе по-яко от Minecraft World. Яй, чао!